Здрасти на всички, сега искам да ви покажа как съм се развил в един чудесен мап, който сам си оцелява. Ето тук има стълбички, които водят към пожара. Да знаете, че компютъра ми нещо прегрява и може всеки момент да угасне. Ето, да, вижте тук как съм ги наредил: цвете, шугър, торчове, едно пиле, две пръчки отгоре. Не знам защо така съм го направил. Тук има още едно плащче. Ето, тук съм го направил, морето. Общо взето, това е. Вижте как съм направил таванчето на къщата, защото не може да се сета нещо друго как да го направя. Затова реших така да го направя, за да импровизирам малко. Да. Аз чудя откъде е дошъл този каблстон тук. Аз съм през цялото време от това съм ги бил слагал. И хора, аз съм Productions и с този скапан Animated мод. Както виждате, лицето ми изглежда много тъпо. И така ще правя още епизоди. Очаквайте епизод на мапа на Алекс и ще се срещнем в другия епизод, където ще правя нещо, но и аз не знам какво. Затова, чао!